Наложих 3000 евро на Рома Виктория Пилзен, но дали ще спечеля? Бях готов за матча, а матчът също бе готов за мен. А точно преди първия съдийски сигнал направих втори залог за 500 евро на нападателя на Виктория Пилзен, принц Адо, да направи поне 3 удара. По-късно ще ви споря защо избрах точно него. Матчът започна с атака на Виктория Пилзен, която завърши без изстрел. Тя бе последвана от нова офанзива в бяло, а пасът беше именно за принц Адо, но топката така и не стигна до него. Чехите играеха все едно са домакини. Корнер към моят човек и шут! О, да! Още в 8-та минута. После римляните трябваше да покажат защо са фаворити в срещата, но и те не успяха. Нов корнер, този път за Рома и още от същата голова суша на Стадио Олимпико. Чехите бяха много сериозно притиснати от количеството атаки на домакините, които просто не можеха да оцелят вратата. Тяхната неточност ме напрягаше на трибуните. Рома организира нова атака и след поредица от подавания бе време и на изстрела, който за жалост не донесе дългоочаквания гол. Но пък верните им фенове не спираха да ги подкрепят и за секунда. И тогава, като гръм от ясно небе, Виктория Пилзен реализира първото попадение в срещата. А голът, колкото и скандално да звучи, беше на принц Адо. Но защо заложих на този играч? Адо е в топ форма и обикновено играчи с такъв момент им си позволяват да стрелят по-често. Има 24 удара в последните 7 титуларни матча, а букмейкерите му дават 2,20 коефициент за само 3. Веднага след гола Рома получиха корнер, но нищо не излезе от него. И тогава ново подаване в бяло. Удар! И какво? Виктория Пилзен вкараха втори гол насред Рим. Скандално! Не очаквах Пилзен да поведе 2-0, но очаквах добър футбол от тях и за това бяхме дали залог именно за тях в абонаментите. Връщаме се на матча, където Рома все още не могат да намерят очертанията на вратата. Играчите от Рим отново се устремиха в офанзива, която донесе ново подаване от страхотна позиция и ново разочарование в цвят бордо. А както си гледах матча, забелязах, че под мен се намират и анализаторите на Рома. Нова атака по лявото крило ни показа, че римляните наистина силно искаха да се борят за своето и не спираха да атакуват в очакване на гол. А най-чистата възможност до тук в среща дойде от корнер и без скандално пропиляна, което продължи много да ме ядосва. Вълците не спираха да атакуват всячески, но не правеха нищо полезно за фиша ми. Малко преди края на първата част изглежда, че бяха намерили формулата за успех, получайки още една златна възможност, която отново пропастиха. В този епизод от двубоя домакините вече просто изглеждаха безобидни срещу добрата чешка защита. На почивката не отидох за бира, разбирате ме, а второто по време започна с нови наченки на офанзива. Преди да видите как, т.е. дали изгубиха една камара пари, искам да ви кажа защо да не залагате на Рома. Това е италианският Тотнъм. Супер непостоянен отбор, който сменя треньорите, както Благо Георгиев сменя жените. Само една титла от 2008 година насам и само едно класиране за Шампионската лига от последните 8 сезона. Отборът има прекрасни фенове и душа, но не и стратегия. Но Рома не се отказваха и последва този прекрасен изстрел, който за моя жалост не се превърна в гол. И тогава късметът май ми се усмихна. Рома можеше да получи дуспа. Авар каза да, дуспа за домакините щеше да има. За бялата точка застана световния шампион и звезда на Рома Пауло Дибала. Засилва се и гол! Целият Стадио Олимпико избухна. Надеждата беше жива. Аз празнувах, защото спечелих фиша си, но още не знаех дали ще се наложи да извадя 500 евро от печалбата заради принц Адо. И ми беше интересно дали Рома ще обърне. Голмайсторът Пауло Дибала центрира, обаче нямаше кой да отиграе тази топка. Малко след това имаше подаване в посока на принц Адо, но топката не стигна до него. Отчаях се, че ще изгубя втория си залог. Последва нов изстрел от дистанция, но чехите се измъкнаха невредими. Времето напредваше, а отиграванията не бяха на нужното ниво. В момента на чулене от страна на Рома дойде и ново обещаващо центриране с опит за задна ножица, но нищо друго. Изглеждаше така, сякаш само играчите на Рома играят с топката. А статистиката не лъжеше. Виктория Пилзен получиха рядка възможност за попадение, но нямаше как да вкарат по този начин, защото защитата на Рома бе на ниво, за разлика от Аду, който се изгуби. Последва количество подавания за домакините, след което удар от дистанция, но отново не успяха да променят резултата. Феновете им обаче бяха феноменални и не спираха да ги подкрепят. Принц Адо се опита да забави времето и евентуално да им подари последния нужен шут, но нямаше как да стане по този начин. На ръба на наказателното поле бе извършено нарушение, което не се свири, но домакините нямаха избор, освен да продължат атаката, която създаде нова опасност пред чешката врата и нова доза от същия недостиг на голове за вълците. След поредната прекъсната офанзива за Рома бе оценен пряк свободен удар в тяхна полза. Изпълнението беше по земя в посока другия край на наказателното поле, откъдето последва разбъркване, ново подаване на страхотна позиция, шут и гол! Стадио Олимпико отново моментно избухна, поне докато не отмениха гола заради засада. Ето, че най-накрая великият ганайски принц направи златното докосване, което ми донесе втора печалба. Феновете от страната на бирата поудяха, а аз още повече. Кеш аутнах печалби от 2850 евро, а клиентите ми също спечелиха дори по-лесно.